Олеле, Сашенце, бе как си бе моята момче на леле сладура, леле, че си пораснал. Да не ти уруки, че си наедрял. Добре си хапваш, майка ти готви, а? Де да можеше и моя Георги така да си хапва като тебе, че станал кекъв, да налее малко кокъл, че той направо ще се щупи. Ам ти ко правиш, бе, моето момче? Майка ти ко прави? Все му лъжи, че ще дой да пи кафе от дома и не идва. Виждам я се с други приятелки. Ще и се скарам като я видя. Ти на къде отиваш? До магазина, майка ти ли те прати? Ей, значи виж как слушаш, моя Георги не мога да го изкарам вкъщи. Да вземеш да му се обадиш да излезете малко, че той вкъщи домашар станал. Че не мога да го накарам да излезе. Нами добре, налеле, момчето. Ай, хубаво, че те видях да пратиш поздрави на майка си и да й кажеш да дойде да пи кафе у дома. Айди, чао, налеле сладура. Че пораснал, да не му руки.